Тази сутрин ние ще имаме привилегията да говорим за любовта, отричането и предателството. Както ви казах, преди една година Бог ми каза нещо. Знаете ли, не знам колко това знаете, но пастирите се уморяват. Колко това са правили нещо в църквата, са се уморили. Някога са били уморени. Колко това са били майки и са се уморили. И когато ги нападне сериозна умора, като хвърлят мръсната вода, хвърлят и бебето. Умората е нещо нормално. Умората е част от живота. И още нещо ви кажа. Колко от вас им е умръзнало да ме слушат като проповедник? Никой няма се признае. Трябва да ви кажа, че и това е нормално. Защото сме хора. Но колко от вас им умръзва жена им? Или мъжа им? Какво правите, когато ви умръзне жена ви, мъжа ви? Освежавате. Обърни се към човека от теб и му кажи: да, братя, да, сестро, нека да имам тази награда от тебе в Господа. Освежавай сърцето ми в Христа. Онова, което трябва да направиш, когато си уморен, и онова, което трябва да направиш, когато ти е умръзнало нещо, да освежиш. Защото правилните неща могат да умръзват. Правилните неща могат да ти доскочават. Правилните неща могат да те уморят. Но това не значи, че трябва да спреш да ги практикуваш. Ти трябва да ги освежаваш. И тази сутрин това е проповед за свежестта. Начина да стоиш свеж. И някой ме пита: ти как си свеж? Слава да бъде на Бога за Исус. Слава да бъде на Бога за Святия Дух. Миналата седмица съм натоварил 72 палета, 120 кубика камион, прилетял съм 6000 км, препътувал съм 1500 км с кола и съм прилетял 6500 км с самолет. И тази сутрин съм тук, имам синина тука, паднах от камиона, и тази сутрин съм тук, защото вярвам и знам в кого съм повярвал и съм уверен, че той е силен. И захранете 1000 лева хонорар на проповед. Ако някой вярва, че имам 1000 лева хонорар, вече съобщи. Това не е вярно. Аз съм доброволец, както всички останали, които служат в църквата. И понякога, разбира се, църквата покрива моите нужди. И аз мисля, че това е нормално, както брат Данчо. Той е доброволец и църквата покрива дадени нужди. Но Бог е този, който снабдява всичко. Защо съм свеж тази сутрин, след всички тези перипетии, които ви изброих? Защото вярвам. Утре сутринта ще помоля всички момчета, братя в Господа, утре имам много тежък ден. Не знам дали съм уморен, но утре имам много тежък емоционален ден. И ще помоля всички момчета, които искат да ме подкрепят. Момчета, не искам сестри, извинявайте. Аз ще бъда тук в 7 часа в църквата да се моля. И ще ви помоля, ако някой може да го направи, от 7 до 8 да дойде, за да имаме една мъжка молитва, защото аз имам нужда от една молитва на подкрепа утре. Ще правя нещо много важно. Искам да съм сигурен, че трябва да го направя. Така че ви приветствам да дойдете, ако искате другата неделя да съм свеж, да бъдете утре на това място, ако желаете, ако искате да ме подкрепите. И така, приятели, аз искам да те попитам: знаеш ли в кого си повярвал? Има време на мир, в което религията се разхайтва. Тя си прави каквото иска. Това е време на мир. Но истината е, че по време на бедствие, единственото нещо, което може да ти остане, е вяра. И ние живеем във време на бедствие. Не знам дали разбирате, но човечеството има едно нагнетено напрежение, което никой не знае на къде ще върви. България, това, България, онова, казваме, имаме демографски проблем, имаме бежанци, имаме всякакви други ситуации. Хората се страхуват
за парите си, страхуват се за работата си, страхуват се за различни неща. Има едно постоянно неудовлетворение и слава да бъде на Бога за това, защото във време на бедствие нищо друго не може да ти помогне, освен вярата. Когато падаш от 10-ти етаж, нищо друго не може да ти помогне, освен Исус. Затова не викай помощ, викай Исусе! Колко от вас имат нужда да извикат като мен, Исусе! Извикай! Исусе! Благодаря на Бога за Исус. И аз ще помоля моите асистенти да ми качат бялата дъска от правилната, не надраскана от тях и тяхните връстници страна. Така ли? Браво, аплодисменти за Румен и Павел. А то зад дъската има надраскано и тя крие надрасканото. Разбрах. Горе я качете. И така, любов, отричане и предателство. Исках да ви дам дефиниция на любовта. Браво, браво. Различни поколения се включват, за да изпълнят задачата. Искам да ви кажа дефиниции за любовта според тълковния речник на български език, но смятах, че е прекалено ниско нивото за този амвон. Защото се оказа, че дефиницията в български език за любовта е доста, поне това, което намерих аз в онлайн тълковния речник, доста посредствена и бедна. Затова ще се опитам тази сутрин да ви разкажа за дефиницията на любовта според Библията и вярванията, които ние имаме като християни. И затова свързвам с любовта Йоан. Това беше ученикът на Исус. И понеже ще трябва да пиша, след малко искам да си сменя микрофона. Йоан. Искам отново да кажа за Словото. Всичко е много важно в църквата. Всяко служение е много важно. Но едно от най-важните служения не е проповядването, а Словото. Проповядването и Словото са две различни неща. Хората могат да си купят книжка, пилешка супа за душата, първа, втора, трета, четвърта, пета, мисля, че 10 излязоха, и да си сърбат такава по парка, замесена с либерализъм, New Age, теориите опознай себе си. Между другото са много показни и много правят авторите богати. Тоест хората имат нужда от полуистини, за да се чувстват за кратко добре. Тази сутрин аз искам да ти предложа една цяла истина, за да се почувстваш за кратко зле. Защото ако Словото те предизвиква, то те предизвиква за промяна. Преди една година аз се бях настанил удобно в моето хубаво английско канапе. Гледах си през английския прозорец. Бях много спокоен и доволен. Смятах, че вече съм в пенсия. Но Господ дойде и ми каза, искам втората миля. Ако ти не довършиш започнатото, си предател. Никой не иска да бъде предател, особено на нещо, което обичаш. Но ти винаги можеш да предадеш само онова, което обичаш. Няма как да предадеш нещо, което не обичаш. Ако ти работиш и живееш в държавата Хикс, срещу държавата Игрек, няма как да я предадеш. Разбрахме, че един представител, високопоставен представител на американска шпионска мрежа, живее днес в Русия. Той е предател. Защото той е американец, който живее и предал данни на вражеска страна. Те може да са истина. Никой не казва, че Путин е предател. Всички се възхищават за това как защитава страната си. Той защитава своята страна. Но когато един човек, представител на чужда държава, предаде сведения, данни и събития на вражеска държава, той става предател. Тоест ти трябва да си част от нещо, за да го предадеш. И слава да бъде на Бога, че всички ние сме част от църквата. Колко това са част от църквата? Вау! Във всеки един от нас
стои потенциален предател. И затова ние трябва да внимаваме какво правим. И затова аз казах: Господи, аз не искам да бъда предател. Тогава той ми каза: отиди, върни се и завърши онова, което започна. Затвори страницата. Книгата не можеш да изпишеш, приятелю, но можеш да затвориш страницата. Книгата не можеш да довършиш, но можеш да довършиш главата, която ти е отредена. Затова постоянството е нещо, което ни помага да живеем в правилната божествена съдба, която имаме. Йоан силно обичаше Исус. Йоан е еталон. Преданчо, би ли ме дават чашата? Йоан е еталон на взаимност между Исус и Бог. Извинявайте, между човека и Бог. Йоан е еталон за взаимност. Той толкова обичаше Исус. Винаги стоеше на неговото рамо. Винаги правеше всичко възможно Исус да се чувства добре. И той написа думите в 1 Йоанна 4 глава 7 и 8 стих: възлюблени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога, и всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Който не обича Бога, не е познал Бога, защото Бог е любов. 27 години вече съм пастор и никога не мога да разбера защо забравяме този стих. Възлюблени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога. Аз мога да чуя всяка истина, която е казана от любов. Аз мога да приема всяко слово, което е казано от любов. Аз мога да приема всяко действие, което е продиктувано от любов в църквата. Истината е, че правдата може да не върви ръка за ръка с любовта. И тогава тя става човешка правда, която е дрипава дреха. Истинската правда от Бога, тя върви винаги ръка за ръка с любовта. 1 Йоанна 3 глава 16 и 18 стих ни казва: по това познаваме любовта. Защото хората искат да познаят любовта. Толкова много се говори за любов. Когато бях в Албания и проповядвах за любовта, защото това ми беше любимата тема, преводачката ми каза: моля те, обясни, защото когато говорим за любов, тези хора разбират секс. И тогава аз трябваше да обяснявам надълго и на широко. И след това един човек ми поиска, това беше далечната 92-а година или 95-та, и тогава един човек ми поиска китарата. Аз бях и китарист, Петя, ко си мислиш ти, но таен. Просто носих китарата на китариста. Аз казах: няма ти дам китарата. И този човек, заради скандала, който имахме: дай ми китарата, няма ти дам китарата, дай ми китарата, няма ти дам китарата, направи инцидент, искаше да хвърли детето пред микробуса, който, пред джипа, в който пътувахме. И попитах преводачката: защо го прави? Каза: за да може да стане инцидент и да отмъсти. Вие сте чували за тази посолочна отмъстителност? Да отмъсти за това, че ти не му дари китарата. Има хора, които не разбират любовта, и ние самите трябва постоянно и постоянно да се обучаваме в Божията любов, защото тя е безгранична. Затова Йоан казва в 1 Йоанна 3 глава 16 до 18 стих: по това познаваме любовта, че той даде живота си за нас. Така и ние сме... Хари, може ли да чуя тази дума, защото тя е много важна? Затова ние сме... Ето затова съм тук тази сутрин. Не би трябвало да бъда тук. Сигурен съм обаче, че и заради това имам сила, енергия, свежест, защото дългът ми пред Бога е мотивиран, той е екипиран и снабден от Святия Дух. Защото любовта зарежда. И когато ти си посветил живота си за братята и си длъжен заради любовта си към Бога, тогава любовта зарежда. Словно си тук един възрастен проповедник. Е тук точно бяхме събрани всички вярващи с две ченета човека и вика: дух има сили и няма братя. Помните ли го? Дух има сили и няма братя.
Спомням си брат Еню Илиев на 94 години. Брат Бождаре, аз само 5 минути ще проповядвам. Няма проблем. 5 минути, 5 минути. 45 минути. Спомням си брат Илия Бъсков един ден. Ох, брат Бождаре, такова разстройство ме е налегнало. Викам, дай да отменим събранието. Той имаше такива научни лекции 92 година в Народно читалище Добри Войников в Шумен. И аз, той каза, не, няма. Сложихме един памперс, сложихме панталона, седна на стола и проповядва. Някой се чуди сега до кога ще бъда на този амбум, вече знаете. Ти си още нов, затова само ти викаш амин. Религиозните моралисти захвърлят бебето с мръсната вода. И аз тази сутрин искам да ти дам дефиницията на любов, която се намира в 1 Коринтяни, 13 глава, 4 до 7 стих. Написал съм си, бързо мини през тези неща, затова слушайте бързо. Дълготърпение. Това е нещо, с което не се отказваш. Не се отказваш от първата трудност. Дълготърпението е дълга да останеш до край. Това е майката към детето, детето към болният родител. Защото ние много често казваме майката към детето. Но тук в тази църква и из цяла България аз познавам хора, които са имали дълг години наред към болния си родител в дълготърпение заради любовта. И по-лесно е да се гледа малък човек, отколкото да се гледа голям човек. Колко това се разбират за какво им говоря. Ето това е любовта дълго търпи. Това означава, че когато се обичаме в църквата, ще трябва да си чистим мръсотиите. Един на друг. И да изтърпяваме това. Това е примера на Исус към нас. Това е примера на Исус, на нас към църквата му. Това е примера на пастора към църквата и на църквата към пастора. Дълг, който ние имаме, защото сме посветили живота си на братята. Второто нещо за любовта е милост. Любовта по-скоро се грижи, отколкото да показва. Любовта по-скоро се грижи, отколкото да наказва. Любовта по-скоро е склонна да възпитава, отколкото да отхвърля. Любовта е по-склонна да помилва, отколкото да признае присъдата. Интересно е, че намерих в тълковния речник, не мисля, че в някъде другаде, в интернет една дефиниция, споделям тези неща, къде съм ги намирал, за да не ме вините в плагиатство, или плагиатство, не знам кое е правилното, плагиатство. Дефиниция, тя е божествено благословение, извиняйте, божествено благоволение, дарено на окаяните и виновните съгласно истината и правдата. Много ми харесва това определение. Тя е божествено благоволение. Аз се нуждая от Божията любов. Аз се нуждая от Божията любов с проява на милост, защото аз съм окаян и нещастен. И се нуждая да бъда повлиян от правдата и от истината. Любовта по-скоро възпитава, обучава, изгражда, отколкото да отхвърля. Любовта не винаги е педагогическа, но тя винаги е даваща. Любовта не винаги е обучена, но тя винаги се обучава. Разбрахте добре разликата. Непременно не означава, че си обучен, ако обичаш. Непременно не означава, че си завършен, ако обичаш. В повечето случаи грешките показват любов, а не обратното. В повечето случаи обучените, прагматични и лустросани проповедници, които никога не правят грешки, не обичат. В повечето случаи емоцията прави повече грешки, отколкото липсата на такава. Колко това са съгласни с мен? Любовта не завижда, тя не се превъзнася, тя слиза на нивото на другия и изчаква. Любовта не се гордее,
не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на правдата, радва се заедно с истината, всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. При 3 години си казаха, бе, крайна сметка, време ми е за пенсия вече, време ми е да отида да направя нещо за себе си, да отидем някъде далече и да си правя това, което намеря за добре. И трябва да ви кажа, че ние с Тони и децата се справяхме блестящо там, където бяхме. Но дойде един ден, в който любовта ми показа, че трябва да изпълня до край дълга си. И аз казах, Господи, не го ли изпълнявам? Всяка неделя препътувам 6000 км, за да отида да проповядам. Не, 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 не. Любовта е да се посветиш, да чакаш и да не се превъзнасяш. Но това е някой друг път. Днес, за да продължа нататък, не мога да продължа към Йоан, Петър и Юда, не мога да завърша с любовта, преди да ви разкажа на кой език е писана Библията. Библията, Стария Завет е писан на два езика, няма да коментираме него, но Новия Завет е писан на един език и то е гръцкото наречие Койне. И езикът, на който Исус е говорил и който е писан Новия Завет, има 6 думи за любов. 6. И тази сутрин аз искам да ви кажа какво значи. Първата дума, ей, какво направихте, бе? Щупихте дъската. Добре, че съм силен. И хубаво, пиша красиво. Първата дума е ерос. Симеон, тук ли? Мога ли да имам? Първата дума е ерос. Понеже са ми сини зет, ще им се скарам публично. Аз казах отзад да ми се появяват, не отпред. На задния екран, не на предния. Ако не може, купете нещо, ще съберем дискус. Ако имат, ако технически средства няма, кажете, ще покрием. И сега с любовта с западно влияние ще кажа, справете се блестящо. Бог да ви благослови, но аз не мога да чета с задната част на главата си. Ето това е западния манер, да кажеш благодаря ти, нищо не свърши. Затова ще трябва да си отворя GSM-а, въпреки че един брат ми каза, аз много насърчавам хората да водят нови хора, и един брат каза, бе, доведах един човек нов, обаче той каза, никога повече няма да дойде, защото ти постоянно си гледал телефона. Ме кажи му, че си чета Библията, брат. То не е набила, сега трябва и да очилата да слагам. И така, ерос. Това е първият вид любов и носи името на едноименния гръцки бог и изразява идеята за сексуална страст и желание, но гърците не мислили за ероса като за нещо позитивно. Всъщност ерос бил опасен, пламенен и ирационален. Любов, която може да вземе контрол на теб и да те обладае. Ерос плашал гърците. Но дали днес ние целенасочено не се стремим именно към него и към лудостта на влюбването? Първата дума за любов е ерос и вие вече знаете какво означава. Втората дума за любов е филия. Това е дълбоко приятелство, която гърците ценели много повече от ерос. Филия се появява между братята, били се рамо до рамо в битката. Не ви ли харесва това? Аскер Аркадаш. Филио. Хора, които са се били, другари, които са се били рамо до рамо в битката. Тя е демонстрирането на лоялност към приятелите и готовност за саможертва. Във времето, в което имаме стотици приятели във Фейсбук, към колко от тях изпитваме точно този тип любов?
Любовта, която се появява в сърцата на хората, сражава ли се рамо до рамо в битката? Лудост. С колко до тази сутрин не подозирахме, че това също го има в гръцки език. Това е игривата любов, която се ражда с флиртуването и първите моменти във връзката. Но лудост може да бъде наречено и състоянието ни на щастие, когато сме навън, танцувайки цяла нощ с непознати в нощния клуб. Малко от лудост. Опа, това не трябва да го чета. Затова ви казах да не го пускате горе, ако бяхте го пуснали, щяхме се изложим. И така, филио, лудост, да, два пъти лу, за да е по-лудо, а като го казвам аз, става три пъти лу, първото го разбира като л. Четвъртата любов е агапе. А агапе е безкористната любов. Тя е любовта, която давате на всички хора, независимо дали са ваши близки или далечни непознати. Агапе е любовта, дар, най-висшата форма, с която Бог ни обича. И като че ли най-липсващата по света днес. Нивата, нашите нива на съчувствие към околните рязко спадат през последните години и агапе е застрашен вид любов, която има нужда да бъде съживявана. И тази агапе любов Бог ни води от един месец в нашата църква. Агапе любов е Божията любов, безкорисната любов. Преди един месец един брат, да си мръдне лявото ухо, ако иска всички да го видят, ми каза: брат Бождаре, абе искам нещо да направим за хората в църквата и извън църквата, да направим пакети, да. Той беше изпълнен с агапе любов. Случва ли се такова нещо, да искате да дадете всичко на всички? Аз вчера бях в един небезизвестен шопинг център или в търговски център и е така си вървях и видях асоциацията на българските майки. Правят някакъв базар. Отидах и им казвам: госпожо, за какво го правите този пазар? Всички бяха около джунджуриите. Знам, благотворително ми изглежда. Така е, казвам. Откъде сте? От асоциацията на българските майки. Казвам, те, майките са толкова неизчезвани, особено българските, че трябва да ги защитаваме. Браво, направили сте си асоциация да носи защитите. Аби казвам, много сме зле с членския внос, никой нищо не дава, но ние сме се нагърбили, значи един изчезваш вид се нагърбва за друг изчезващ вид да помага. Смисъл, асоциацията на българските майки помага на сирачетата. Те на тях някой трябва да помогне, а пък те помагат на сирачетата. И аз дадах, честно казано, извадих, имах 10, 5 лева, 10 лева, 20 лева и 50 лева. Еми, срам, не срам, ще ви кажа, че си намерих 10 лева и тях пуснах. Не пуснах 50. Но нещо ми стана. Когато ги дадах, в себе си чух това духът на Рождество. Аз съм се шизофреник по принцип и чувам гласове. Духът на Рождество. Кой е този дух на Рождество? Вече се бях подготвил за тази проповед. Всъщност това е любовта агапе. Не знам за вас, но мен се случва понякога такива моменти и тогава трябва да ме бържите, да бъдете далече, да стоя далече и на никого нищо да не обещавам, никой нищо да не ме пита. Понякога аз имам такива моменти, в които искам да дам всичко на всеки. И защото много съм получил. Защото 47 години Бог ми е дал живот, здраве, трябвало да бъда изхвърлено бебе, аз съм бил дете на обичани родители, защото дявола се опитал да прави лоши неща в моя живот и живота на семейството ми, на децата ми, на съпругата ми, а Бог е правил добри неща. И преди един месец този брат ми каза: изпълнен с агапе любов,
Искам да дадя много. Казвам, колко вярваш? Той каза, 1000. Към City Point, Brisbane вярва за 1000 с 7000 члена. Добре. Казах от Анвона, колко това спомнят. Сега тидохме, веднага ми даде това, помните гласовете. Ти не си сам. Хареса ли това нещо? Ти не си сам. Защото това не е за бедни. Най-нещастните хора другата седмица няма да бъдат бедните, а самотните. Онези, които са правили неща и са сами, или не са правили неща и са изоставени, а те са самотни. И ние започваме този проект. Този брат да си мърне дясното ухо, да го разбира. Подтикнат от Бога направи тези прекрасни турбички. Всеки един от вас може да ги вземе срещу 1 лев. Напълнете ги с подарък. Какъвто намерите за добре, намерете в блока си човек, който се нуждае от подарък. Не защото е беден, а защото е самотен. Ако е беден, напълнете го с хранителни продукти и го дайте. Ако нямате на кого да дадете, донесете ги в църквата. Тези неща специално няма да бъдат дадени някъде далече. Тези неща ще бъде нашата агапе любов към квартал Кичук Париж, Южен, Западен, Северен, Централен, Източен, Тракия. Ако съберем 800 пакета, колко са турбичките, да кажем половината ви да раздадете лично и донесете другите, това ще значи около 100 пакета за самотни хора. И думата самотни ми стои по-напред, отколкото бедни, в Пловдив. Защото Рождество е проява на Божията агапе любов към нас. И тази любов трябва да се практикува. Да се обучава. Да не изпадаме в крайности и да оставаме децата си и семейството си без препитание, но и да посеем съразмерно това, което имаме. И ако ти си на работа, ако Бог ти осигурил прехрана и си благодарен, ти можеш да вземеш поне 3 торбички, с които да подариш. В някой от тях може да е само 1 календар, може да е само 1 книга, но човека да знае, че чрез църква Светлина на света и Божието действие в нея, на библейска църква в този град, той не е сам. Защото Божието любов го стопля. Харесва ли ви тази идея? Това не е достатъчно. Харесването не е достатъчно. Защото любовта е ангажимент. Тя не е харесване. Тя е ангажимент. Любовта е една картина в един невероятен дворец, в който когато минеш и видиш, искаш да я купиш на всяка цена. Любовта е съкровище, което знаеш, че е заровено някъде, когато разбереш, че е там, искаш да купиш нивата, за да вземеш съкровището. Това е Божията любов. Тя трябва да се върне със същата сила към другите. Затова съм свещ тази сутрин. Защото вярвам, че като дишаме въздуха на тази планета, вярвайки в Бог на любовта и експонирайки тази любов към другите, има надежда на това човечество. Има надежда за това спасение. Кой иска да си купи такава турбичка? Я бери. Супер. Няма да губим време за проповедта сега да раздаваме турбички. Но щанда за християнска литература само 1 лев е вземете. Синьото е за момиченца. Синьото е за момченца. Червеното или това невероятно бордо е за дами. Следващият вид любов е прагма.
Петият вид любов се появява единствено в дългогодишните двойки, при които прагма преминава в дълбоко разбирателство. Прагма е да правиш компромиси, да показваш търпение и да бъдеш толерантен. Ние хвърляме толкова много енергия в това да се влюбим, а имаме нужда да се научим как да останем влюбени. И гърците са имали дума за това. Прагма. Това е усилието да даваш любов, без да очакваш да я получиш. Това е усилието да останеш верен. И разбира се, не на последно място, нещо загубих, една любов. Ерос, филия, лудос, агапе, прагма. Филатия. Това е любовта към самия теб. Но тя има две разновидности. Себичността и нездрава, себичният и нездрав нарцицизъм и силата да се обичаш така, че да увеличиш любовта, като я даваш на околните. Ако обичаш себе си, ще има много какво да дадеш на другите. И пак казвам, две разновидности. Себичност и нарцисизъм, след малко ще я видим в живота на Петър, ако ни остане време, и обичаш себе си, грижиш се за себе си, за да имаш сили да обичаш другите и да даваш на другите. Обичаш себе си и обичаш другите. Посланието на това е, че ти не... Посланието на това е, че ти не можеш да обичаш нещо, без да го разбираш, подкрепяш, изграждаш, развиваш, без да се грижиш за него. Посланието на моята проповед днес е, че ти не можеш да обичаш нещо, без да се грижиш за него. Това е грижата за теб, това е грижата за домашните ти, това е грижата за приятелите ти, това е грижата за църквата и лидерите. Йоан беше личност, която се грижеше. През цялото време, четете из цялото Евангелието на Йоанна, всички Евангелия, той се грижеше. Той беше неговият дълг. Каза, никой, това, което трябва да направиш, е да дадеш живота си за братята. Дълг, грижа. Но нека да видим как любовта, колко от вас вярва, че Петър обичаше Бога, Исус. Сега искам да ви предизвикам, колко от вас вярва, че Юда обичаше Исус. Искам да ви кажа, че Юда се самоуби от любов към Исус. Не искам това да е доктрина и ще разберете след малко. Но истината е, че разочарованието дойде, като се разбра, че няма да станат министри. Първо обаче дойде неразбирането, после дойде разочарованието, после дойде несъгласието. Помните ли, когато децата трябваше да представят? Те не бяха съгласни с Исус. Колкото аз се спомнят, поне един случай, в който учениците не бяха съгласни с Исус. Значи първо беше любовта. След това дойде разочарованието. След това дойде неразбирането. След това дойде несъгласието. Извинявайте, неразбирането е когато децата, а несъгласието, когато Петър не позволи на Исус да му измие краката. Той не разбра защо трябва да го направи. Когато Исус му обясни, той каза, о, целия ме измий. После дойде отричането. После дойде личната нужда от 30 сребърника в Юда. Той обичаше Исус. Той следваше Исус, ама имаше нужда от пари. Какво да направи? Колко пъти днес това изречение ми, пари ми трябват, ни кара да преглътнем погрешната стъпка в приятела или в самия себе си. И после дойде предателство. Йоан обаче не се разочарова. Йоан така беше устроен,
че беше склонен повече да приема, отколкото да отхвърля. Йоан до стари години доказа, че той е верен и лоялен. Той се грижи за майката на Исус. Вижте, приятели, предателят много често си мисли за тарикат, който като самовлюбен субект желая да съхрани себе си. Това са мишки, които си мислят за капитани и владеят положението, но всъщност бягат и напускат кораба при най-малкото сътресение. Искам добре да знаете, за да предадеш нещо, трябва да го обичаш и трябва да си бил на позиция в него. За да предадеш една жена, трябва да си нейен съпруг. Разказаха ми за една история на едно момиче, което на 19 години се влюбил в едно момче. И заживели заедно на семейни начала. Нали така е модерно? Искам да предупредя всички момичета и момчета, всички момичета особено, но и момчетата, които си мислят, че тази мода е правилна, животът е кратък, ще ви откраднат годините, мъжете са гадни и жените са гадни. Всеки на другия ще открадне годините и ще си тръгне в различни посоки. И тази прагма никога няма да се случи. Ще се случи само лудос и евентуално ерос. Но тази възвишена любов, за която гърците са мечтали, агапе и прагма, никога няма да се случи. Имаше един катарзис, който учениците преживяха заради загубените илюзии в Исус. Искам добре да ги разберем. Те избягаха, разпръснаха се, отрекоха се, предаваха, защото имаха различни илюзии. Те обичаха, но искаха да се наредят на опашката за бонус. Исус им каза в Марка 14 глава 27 стих: вие всички ще се съблазните с мене в мене тази нощ. Съблазнта в църквата е неизбежна. Много често Бог използва илюзиите да паднат в различни обстоятелства. Ти вярваш, Исус вярва, вика 12 ученика, дава им пълната власт, включително и на Юда, дава им пълната власт, дава им пълната сила, дава им пълната надежда, дава им пълното знание, дава им власт над духовете, бедни, болни изцеляваха, мъртви възкресяваха, правяха чудеса и знамения, включително и Юда. Исус повери на Юда касата. Смятате ли, че Исус беше лош управител, лош менеджер? Не. Юда имаше потенциал да бъде добър касиер, но той стана предател. Колко от вас разбирате, че няма как да крадеш от касата, ако не си касиер? Няма как да предадеш нещо, ако не си част от него. И аз искам да ви покажа нещо. Ако това е бъдещето на християнството, Исус идва и той е част от този кръг, но той знае, че един ден ще се отиде на небето. И единственото нещо, което му остава, всъщност има два варианта. Единият вариант е да извика ангели, да ги разпредели във всеки град, да ги направи пастори и ръководители, менеджери на апостоли и да управляват делото Божие. Има ли такъв шанс? Да. Може да ги прати във формата на зелени човечета с големи пръсти, може да ги прати във формата на някакви маски, да дишат тежко, без значение. Възможно ли е да го направи? Да. Но не го направи. Питайте го защо. Поне ангел трябваше да изпрати един на всяка държава. Е така да пърха с крила, за да ни респектира. Но не го направи. Библията ни казва, че той избра
Какво? 12 човека. Хора. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И от другата страна 6. Не се виждат. Нали, тази страна са 6 и от другата страна са 6, но не се виждат. 6 и 6, 12. 12 пилона, върху които се държеше неговото бъдещо царство на земята. 12 престола. Колко това са чували? Ще дойде един ден, аз ще бъда в славата си и вие ще имате, ще стоите на 12 престола. Каза ли го Исус на учениците си колко? Браво. 12 престола, 12 пилона, върху които да се държи Божието царство на земята. От което да тръгне Божието царство на земята. Помнете тези пилони. Йоан продължаваше да обича. Петър се опитва да коригира вече. Юда взема 30 сребърника със самочувствието на умен и правдив, предвидлив, извинявайте, човек. Той разбира бурята и предвижда следващия си ход. Всички 12 човека имаха пълната власт, те бяха пилоните, върху които щеше да се изгради християнството. Истината е обаче, че пилоните са важни. И истината е, че аз искам да ви разкажа за това. Истината е, че един от пилоните падна. Той беше Юда. Други от пилоните се пропука. Това беше Петър. А всички останали пилони се разбягаха. И тогава, за кратко време, остана крайъгълния камък, който да поддържа тази зараждаща се идея на християнството. Криза. 3 години и половина обучение, изграждане на тези пилони и в крайна сметка абсолютен провал. Не е ли това разочароващо? Не е ли това основание да се разбягаш от това, което обичаш? Крайна сметка, чувството ти за самосъхранение така ти потиква тук отдолу по тлъжичката, че бързаш с пълни сили да бягаш далеч. Само Петър, истината е, че той беше най-смелия, извинявайте много, той беше най-смелия след Йоан, след любовта, защото той ходеше из подир, каза моя стар превод, и издалеч. Много харесвам това. Изподир означава изотзад и издалеч, знаете какво означава, колко се може по-далеч. Все пак обаче гледаше да е в ситуацията, да види какво става, да види края. Има такива хора и в църквата днес. Абе нека да, така, абе то фатализма, абе то всичко е на загуба. Хубаво, слава да бъде на Бога. Ние вярваме в едно царство, което не се клати. И един от пилоните, Библията казва, че директно дявола влезе в него. След несъгласието, след, не го казвам подред, след разочарованието, след неприемането, след неразбирането, дойде дявола. Библията ни казва, че дявола директно влезе в Юда. Здрасти. В Юда. Разликата между Юда и тълпата, приятели. Цялата тълпа викаше разпни го, но само Юда беше пилон. Разбирате ли разликата? Днес Божието царство се крепи на 5 пилона. Помните ли кои са те? Петкратното служение. Хората, които са делегирани. Какво правеше тези хора пилони? Делегираната от Христос власт. Дявола винаги атакува пилоните. С човешките им качества. Аз по принцип не съм воинстващ човек. Когато знам, че не ме искат на едно място, си тръгвам. И дявола ме атакува преди 4 години по този начин. Ми като не ме искат, па да се тръгна.
Дори и Библията казва. Като, и тук един човек знае какво значи това. Като те изгонят от един град, какво трябва да направиш? Стига да си апостол. Не е емблема апостол. За 50 стотинки от пазара, китайски стоки. А апостол с вас. И тогава аз просто си тръгнах. Но Божието царство не се клати. И когато ти си пилон, ти трябва да си сигурен, че някой друг е заел твоята позиция преди да си тръгнеш, защото царството не трябва да се клати. Обърни се към човек от теб и му кажи, царството не трябва да се клати. И аз и сега съм готов да се тръгна, повярвайте ми, състоянието в момента, в който знаем, че има някой, който да постави пилона и всички го харесате, се тръгваме. Защото имаме други неща завършени. Следващото нещо. Не знам дали ще го има в живота ми. Може да стоя до тук, казах ви до кога. Преди малко ви го казах, нали? Докато се ми сменяте, докато сменям памперса. Може да се наложи по два памперса да сменям на служба. Но докато Святия Дух работи в теб, чрез Словото, ти си пилон в църквата. Имаш дълг. Юда предаде Исус, защото беше пилон. Той не беше част от тълпата, която викаше разпни го. Той беше... И никога нямаше да го разберем кой е. Просто вика пилон. Просто е някой, който вика разпни го. Какъв си ти в църквата? Някой, който поддържа царството да не се клати? Духовен свет, къде беше този стих? Как беше? Защото приемаме, защото ви го пратих. Защото приемаме царство, което не се клати. И на следващия стих е, внимавайте, защото Бог е огън пояждаш. Ако ти разклатиш Божието царство, Божието царство се държи на хора. Обръщи се към човека от теб и му кажи, ти държиш Божието царство. Божието царство се държи на хора. Един довел двама, друг довел трима, трети довел четирма. Момчета, вашето семейство се държи на вас, не на Бог. Как може да говориш такива глупости? Да! Вашето семейство се държи на вашата собствена отговорност и позиция пред Бога и пред света. И когато вие си тръгнете в различни посоки, царството ви се разклаща. Точко ме насърчава, ама и някой друг да казва, давай, защото Точко, внимавайте, ако пет казват, ще бидем 12:30. Защото аз имам какво да кажа още 5 часа в тая посока. Предупредих, че това не е проповед някаква такава, като предните обучение. Нашето царство не се... Намерили стиха? Колко? Нашето царство, благодаря, качете го, моля. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, много сте готини и предвидливи, веднага го намерихте, браво, нека бъдем благодарни. И така да служим богоугодно Богу, с благоговение и страхопочитание. И аз ще стоя на този пилон и ще поддържам това царство, докато то не бъде поето от някой друг. И когато аз си тръгна, то не трябва да се разклати. Не е лошо хората да се тръгват. Крепостното право го отмениха отдавна. Няма нищо лошо в това. Стига твоето движение да не роди предателство. Затова съм тук отново. Защото не съм предател. Обичам. И Юда обичаш. Това не е достатъчно. Любовта дълго търпи. Изчаква до края. Завършва страницата.
затваря етапа. Избутва възпитанието до края. Поправя грешките си, за да продължи напред. Интересна е обаче дефиницията за предателство, която ние имаме в тълковния речник. Това е осъждано от морала, нарушение на верността към кауза, организация, личност и държава. Примерно, много ме е яд на богати мъже, които станали богати, тръгнали от бедност, и това много често се случва сега, защото 90-те години беше време на натрупване на капитал, и моите набори, богати, се намират млади, по-засукани жени. Колко от вас знаят такава история? Поне една. И това е предателство. Ако една жена ти отгледала децата, родила ти е децата, била ти е верна, и ти изоставиш тогава, когато тя не е достатъчно котираща се, извинявам се за израза, и можеш да осъдиш на самота до края на живота им. Това е предателство. Това не е правилно. Не, че не можеш да си купиш всяка миска, ако имаш пари. Но това не е правилно. Затова не харесвам такива хора. Извинявам се. Може да са президенти на Луната. Не знам личните им драми. Но това не е правилен пример. Искам да те попитам, ти верен ли си? Ти верна ли си? Стоиш ли на онова, което Бог ти е поверил да носиш и не позволяваш то да се разклати? Или като видиш, че действията ти го разклащат, се връщаш обратно с цялата сила на титан, за да устоиш до край? Много гръцки съм настроен. Малко почвам да говоря на гръцки. Знам Сертаке и Джулювица. Това ме беше българско. Узо беше. Ама узото го знам, за да го отказвам. Не си мисля, че... Повтаряме го отново. Не можеш да предадеш някой нещо, без да си го обичал. Без да си му се бил посветил. Интересно е как завърши историята на Петър. На Йоан историята е, как да кажа, не е интересна. Човека цял живот, дълги старини, си обичаше, грижеше се за майката на Исус. Всички са разбягали, той стои на под кръста, изобщо не разбирайки, че на плещите му се клати цялото Божие царство. Всички пилони се бяха разбягали и само той стои. И кръста. И добре, че беше кръста. Защото на кръста е основано цялото Божие царство. И всъщност за това Божието царство не падна, докато учениците се разбягат. Защото то беше застанало на кръста. Но много скоро кръста го нямаше, пък Исус трябваше да си ходи отдясно на Бога. Кога се тръгна Исус от земята? Тези, които се запишат в библейското училище City Point Bible College от нова година, ще имат по-дълбочени знания, но кога Исус се тръгна на земята, от земята? Кога? Когато учениците бяха излезли от кризата на разочарованието и бяха готови да чакат Святия Дух в правилната посока. Тоест Исус не остави Божието царство на произвола на съдбата, безтегловното пространство, сриващо се заради кризата, която се роди от неговото предаване, разпъване, възкресение след това, самото възкресение започна да възстановява всичко това, което беше разрушено. Може да си представите какъв неудачник изглеждаше Исус на кръста.
То е изразено в отношението на единия престъпник, който го похули на кръста. Може си представите какъв неудачник изглеждаше Йоан. Аз си мисля, че учениците, римляните не го арестуваха, защото бяха хуманни. Младо момче, объркало се. Най-вероятно негови роднини лобираха. Моля ви се, не му обръщате внимание, загубил се ума. Ох, да по-бързо умре, заровят го там и да се възстанови, как се казва това, имиджа. Но той беше там. И обеща да се грижи, да бъде верен. Не е интересно нещо. Междувременно написа едно невероятно евангелие на любовта, след това написа едно невероятни послания за Божия слава на любовта и накрая завърши с апокалипсиса. Бог му показа какво ще бъде след като се тръгне, след като се върне. А Петър? Петър трябваше също да бъде възстановен. Тези пукнатини, за които ви говоря, трябваше да бъдат запълнени. И след като се беше явил вече три пъти на учениците, ако не се лъжа, Исус им прави закуска. Като им направи закуска, застана при Петър и го питаше: Петре, обичаш ли ме? Сега при любов. Петър ми отговаря: Исусе, ти знаеш, че те обичам. Филио. Исус пак го пита: Петре, обичаш ли ме сега, пе? Петър пак му отговаря: Исус е Филип. Тогава Исус слиза на нивото му. Харесвам това. Натъжен, Исус слиза на нивото на Петър. Бори се към човек, който е принадлежи. Исус слиза на твоето ниво. Той влиза в твоето сърце. Той разбира твоето отношение. Той разбира твоя характер. Той разбира твоята ситуация. Той разбира, че си разочарован, не разбираш, отчаян, избухлив. Страхуваш се от преследване, защото дряза ухото на просвещеника и какво ли още не. Той разбира. Натъжава се, но разбира. И той тогава каза: Петре, обичаш ли ме с Филио? И Петър отново избухна: Знаеш, че те обичам с Филио. Знаеш ли? Исус застава до теб тази сутрин и иска да те дигне на следващото ниво на любовта. Вяра, действаща сега при любов. Следващото ниво на любовта не е примирение, а позиция. Любовта не е стъпване, а решение и отстояване. И това, тези малки, незначителни левчета, които за някои от нас може да са скъсване от нямането, са част от нашето трениране. Едно ще съберем дарението. Това е част от нашето трениране. Ако дойдете в сряда, ще разберете 13 стъпки и половина до предателството. Но днес ще завърша с Юда. Който обичаше Исус, беше избран да бъде апостол, беше делегиран да има власт, имаше абсолютната власт да изгонва демони, но Сатана го хвана. Пазете се от Сатана, хора. Понякога аз го чувствам като пастир в тази църква с сетивата си. Понякога идвам в неделя сутрин и разбирам как е ограбил седмицата ви. Божието слово е един от начините да се възстановяваме. Затова идвайте в сряда и в петък. Ние ще сме тук. Натъжени понякога, че не всички са тук, но продължаваш да питаш: любиш ли ме?
Юда. Един прекрасен човек, най-вероятно. Един добър човек, най-вероятно. Но човек, който позволи на злото в него да надделее. Библията ни казва, че и тъмната, и светлата страна спът в нас. Но ние трябва да владеем злото. Това е урока на Каин, който Юда не разбра. Това е урока, който Петър почти се провали. Заради самонадеяността, че вече е разбрал, че вече разбира, че вече знае, че вече има ти с Исус. Истината е, че Юда просто имаше нужда от пари и беше готов да ги има на всяка цена. Крайна сметка, ти не си лош човек. Ти имаш лични нужди. Но истината е, че всичко това те довежда с ножове и сопли до Исус. Библията ни казва, че докато Петър се отричаше, Юда беше дошъл с ножове и сопли и целувки при Исус. Матея 26 глава 47 стих. Юда бори сребърниците, а Петър се отрича три пъти. В крайна сметка, когато разбра, че е предал невинна кръв. Искам добре да разберете това. Няма покаяние. Отричането винаги може да се покаеш. Но когато не разбираш божествеността на Христос и живееш в религия, ти никога не можеш да живееш в покаяние. Когато не разбираш Бога и вярата, а разбираш религиозните приеми, ти винаги си прав. Предател си и не разбираш това. Аз си мисля, че Юда може да отиде на кръста. Да сложи ръка под на реалната кръв на Исус, за която той им говореше. И да каже, прости ми, Отче. Знам, че има теории, не можеше, защото Сатана го беше хванал. Той беше самия Сатана и проче. Аз не искам да влизам чак там. Той беше един човек. Като всички нас, които бяха и имаха цялата власт на Святия Дух, но не разбираха. И тръгна в погрешна посока. Неговото състояние най-вероятно е било 7 пъти по-тежко. Но нима и нашето не е било понякога такова. Юда не се покая. И аз си мисля, че ключа за неговото непокаяние беше в този израз, в който той върна сребърниците. Той се опитваше да намери мир със себе си. Но мира със себе си след предателство идва с покаяние. Разказах на един човек, който аз много обичам. Който беше извършил едно такова отричане и е извършил едно такова отричане от кауза, от нещо, което е обещавал, че ще бъде верен. И му казах, слушай, приятел, ние може да се обичаме цял живот. Може да бъдем много приятели, може да идем да пием заедно, може да правим пари заедно. Но действието ти е дефиниция. Когато си бил верен на една кауза и си взел едно решение да го следваш и после си се отрекал, какво е по дефиниция това? Предателство. И единственият начин да излезеш от него е да осъзнаеш грешката си дълбочина и да поискаш прошка. Юда не разбра грешката си. Той не разбра, че е предал Спасителя. Ако беше разбрал, ще да отиде да се покая на кръста. Той каза, съгреши. Търсише мир със себе си чрез някакви други действия, чрез замазване на положението. Чакай сега, ще върна 300 сребърника. Закей беше нещо друго. Той се покая и тогава връщаше. И така се прави. А Юда връщаше, опитвайки се да намери мир със себе си. Обръща се към човека от теб и му каже, единственият изход от греха е покаянието. И Юда каза, съгреших.
че предадох невинна кръв. Това не беше невинна кръв. Това беше кръвта на Спасителя. Това не беше просто един човек, който той предаде невинно. И това не му даде примирение, защото той не разпозна Спасителя. Обичам ви и ви пожелавам, колкото и далече да сте стигнали в отричането от Бога, да разпознаете отново Спасителя си и да му бъдете верни.